Здравейте, аз съм Вероника. Това е моята клиентка Жени, на която сега ще направя маникюр с UV гел лак. За тази цел съм си подготвила работната маса с необходимите пособия и инструменти. Като от дясната страна съм подредила дезинфицирани, електрическа пила, режещите инструменти, картонени пили, блокове, дървена клечка за избутване и четка за почистване на прах. От лявата страна са течностите. Преп, масло за кожички, подхранващо, хигиенизиращ гел за ръце, лаковете и хидратиращ крем за ръце. Сега ще уточним с Жени какво иска като форма на ногтите и цвета, който си избрала. Да запазим овалната форма, която е в момента. За цвят искам телесен, като на един от ногтите може да поставим буркат. Добре, а дължината ще спасяваме? Ще остане същата. Ще остане тази дължина. Добре, а сега ще стопираме за малко видеото, за да може да позиционираме записващото устройство, така че да може да запише процедурата през цялото време. Да. Така, започваме първо с нанасяне на хигиенизиращ гел за ръце. С обработка на кожичките. От това, което виждам, клиентката няма нужда от изрязване на кожите, защото те са поддържани, така че с електрическата пила, понеже ще правим комбиниран маникюр, с електрическата пила с меката фреза на около 15 000 оборота ще почистим загърбялата и мръсната кожа. Ако се налага с ножичката, съвсем леко. Работи се в една потока с прекъсващи движения. Продолжение следует...
след като сме почистили загрубялата кожа, ако има някъде останала мъртва кожа, изрязваме с ножичката за кожички. Следващата стъпка е да оформим свободния край на нокъта в желаната форма и да отнемем блясъка на нокътната плочка, да матираме леко ноктите. Понеже виждам, че кожата на Жени е доста суха, затова ще предложа да направим парафинова терапия, която е много полезна за кожата, тъй като я омекотява, хидратира и също така я подхранва, подобрява кръвообращението и има благоприятно действие върху структурата на нокътната плочка. Колко време отнема тази процедура? Самата процедура отнема между 15 и 30 минути, като тя представлява нанасяне на ексфолиращ крем, след което се нанася подхранващ крем с витамини и се потапят ръцете в затоплен парафин, след което се завиват в кърпа и самата топлина спомага за отварянето на порите, което пък помага за по-бързото усвояване на нанесените продукти от кожата. Видими са резултатите още след първата процедура. В принцип трябва да се направят около 5-6 процедури през интервал от около 7-10 дни. Тъй като съм ограничена във времето, възможно ли е за следващата процедура да... Да, разбира се, после като запишем следващото ти посещение, следващия час, ще предвидим тогава и времето за парафиновата терапия. Иначе може след всяко миене на ръцете е препоръчително да нанасяш хидратиращ крем за ръце и подхранващо масло за кожи също може да слагаш. Тъй като от студа, от слънцето, от вятъра, кожата на ръцете се изсушава. Дължината.
Така, сега ще лакирам повърхността на локътната плочка. И да премахнем евентуално стърчащи краища и мустаци, които след това може да повдигнат нанесения материал. Почистваме прахта. С помучен тампон без мъхчета, напоен с активен препарат за ногти, минаваме нокътната плочка, за да изчистим прахта. След което следващата стъпка е нанасяне на преп. Той се нанася, за да се обезмаслят ногтите малко, като внимавам да не докосвам кожната гънка.
тъй като ако ногтите са омаслени, това след процедурата може да повлияе на трайността на лака. Чакаме малко 30 секунди да изсъхне. И сега нанасяме първия слой база за гел лак. Още няколко секунди. Виж ръката в лампата за 60 секунди, докато нанесем и на другата ръка.
потребиш и тази ръка. На кой нокът искаш да сложим брокат? На безименния. На този, само на дъха. Да. Не, не, добре. Слагам първи слой от цветния гелак. Слагай ръката в лампата и започваме с втори слой цветен лак. Запечатваме свободния край на.
слагаш тази ръка в лампата. Сменяваш ръцете и да сложи още един слой от гел-лака в брукат. Може да я сложиш и нея вътре в може да извадиш едната ръка, за да сложим още един номер в ръката. Поставиш в лампата. Сега ще нанесем завършващ слой топ лак без лепкав слой.
Другата ръка е готова, може да поставиш и тази да изсъхне лака. Сега ще нанесем подхранващо масло за кожички. И другата ръка е готова. Завършваме маникюра с нанасене на хидратиращ крем за ръце. Втриваме с масажни движения. И маникюра на Жени е готов. Надявам се да ти хареса. Много прекрасен. Така, сега да уточним кога ще бъде следващото посещение, следващия час. След около 2 седмици предлагам, като ще предвидим и времето за парафиновата терапия. Супер!
към 11:30 ми е удобно. Благодаря. Записала съм ти часа. И така, ние продължаваме с почистване на... Благодаря ти, Жени. С почистване на работната маса. Сменяваме кърпата за следващия клиент. След което металните инструменти ще ги поставим в ваничка с дезинфектиращ разтвор, а блок пилите ще ги дезинфектираме с спрей. С това завършваме процедурата маникюр с гел-лак и сме готови за следващия клиент.